Помните, че завършихме последното включване с въпроса за нашия най-нов продукт Flex Complete Joint Formula, където казахме, че класиката среща иновацията. Защо класиката всегда се свърза с наличието на глюкозамин като състав на хранителна добавка? Първите изследвания за влиянието на глюкозамина като вещество за странното здраве са направени през 1969 година. По-нататък, през 80-те и 90-те се появяват множество научни изследвания и завършват с клинично доказване на положителното влияние на глюкозамина върху структурата на ставния хрущял и възстановяването на съединителната тъкан. А защо казваме, че класиката среща иновациите? Това следващия път. Бъдете живи и здрави. От офиса на доктор Провокатор. Бъдете живи и здрави и все така жизнени и радостни. Ето офисчето още веднъж.